Здравейте на всички! Днес ще споделя с вас опита си от ползата на един продукт на нашата компания, с която аз се развивам, с която дълги години си партнирам, имам доход от нея и основният ми бизнес и занимание е чисто с нея. Този продукт се нарича MindMaster Gold. Това е продукт против стрес, дава много енергия на тялото, работоспособността ни се увеличава, като цяло умът ни е по-спокоен и имаме дълга издръжливост. В днешно време стреса е, може би, болестта на 21 век и е нещо много често срещано. Но това, което аз наблюдавам е, чрез този продукт в рамките на една седмица тялото започва да усвоява на 100% и започва да чувства едно подобрение, една издръжливост. И това са фактори, които много хора днес ги интересуват. Това е благодарение естествено на съставките. Вътре има витамин D, К, Е, B12, има коензим, бял чай, алоe вера и куркума, заради което е и цветът на продукта. Този продукт е натурален, няма нищо излишно, нищо, което да вреди. И второ, по-важното е, че той работи. За тези от вас, които имат интерес, мога да дам допълнителна информация, но най-важното нещо е, че го изпитах върху себе си, което ми дава увереността да го споделя и с вас, че този продукт наистина работи и е там, за да свърши своята работа. А не просто да си купите нещо, което да го изхвърлите или да кажете поредният продукт, който съм пробвал, видял реклама или така нататък и той не работи. Не, напротив, тук има осезаема разлика и то върху себе си човек, когато го изпита, тогава може да даде най-добрата реклама. Желая ви да бъдете по-активни, да бъдете по-здрави и да водите пълноценен живот. Ако имате интерес към информацията от това видео, напишете отдолу в коментарите "Имам интерес" и аз ще се свържа с всеки един от вас.